Здравейте, скъпи приятели! В траур съм. Тази седмица присъствах на окончателното погребение на българското образование. В най-старото висше учебно заведение у нас обявиха, че във всички специалности ще се приема с матура, включително и в специалността право. Така че не се учудвайте, когато лекарите ви лекуват по телефона. Българската съдебна система е неспособна да се справи с корупцията. Това заяви специалният съветник по въпросите на правосъдието и борба с корупцията в посолството на САЩ Джесика Ким. Тя обяви, че съдебната система не е независима, неправилен е начинът на сформиране на Висшия съдебен съвет у нас, като засегна и проблемите с независимостта на медиите. Това е доста странно, имайки предвид, че същия ден бе арестуван американски репортер, тъй като говорил против Байдън. Интересното е, че в няколко медии беше качена тази новина, а по-късно тя бе изтрита. Американският репортер го грозят 10 години затвор според две от телевизиите. Много ми е интересно какво ще каже Джесика Ким за свободата на медиите в Америка. А сега нека да се пренесем в нашето виртуално Zoom студио, където вече ни очаква адвокатът Петър Низамов. Ти беше инициатор на защитата на бащата, на който отнеха четирите деца в Варна. Гледахме сърцераздирателно и видя как социалните взимат децата, бащата показа имота, който в никакъв случай не може да се каже, че е беден имот, да децата имат играчки, личи си, че са гледани, обгрижвани. След една година дела, какво се случва с децата? За съжаление, трябва да ви информираме, че делата в районен съд Провадия, които ние подехме с нашата организация Български юридически комитет, те бяха три дела за общо 4 деца, отнети от този баща, който ви показахме. Мисля, че беше април месец, точно по време на карантината бяха отнети децата. Бяха присъдени в полза на социалните. Кога се случи това? Кога беше последното дело? Ами, решенията са от края на декември месец. Нали, делата бяха през ноември месец бяха насрочени последните съдебни заседания. Разбира се, това не е края. Ние ще се продължим да се борим до последно, за да върнем децата, както сме успявали до сега да върнем децата при биологичните родители, които ние смятаме, разбира се, че са годни и добри родители. Ние никога не помагаме на хора, които смятаме, че не са добри родители, но за нас основания от рода на възраст, бедност, неграмотност не могат да бъдат основания за отнемане на деца. Специално... Не, на което ме срази в този случай е, че реално по време на пандемията бащата и майката на децата отиват да търсят помощ за дърва, за, нали, някаква социална помощ от социалните, тъй като всички знаем, нямахме възможност да работим и реално социалните използват това, за да им вземат децата. Интересното е, казуса е тук сега малко, то е малко българска история, така че нека да ви го разкажа. Човека пуска за молба за предоставяне на социални помощи, но тъй като те не му предоставят нищо, той счита да си защити правата и пуска жалба до министър Сачева и до омбудсманката Майя Манолова. Майя Манолова не реагира на сигнала, но министър Сачева назначава проверка в социално подпомагане Аспарухово. И в последствие те започват да имитират нещо като помощ. Дават му някакви стари дрехи, които той им казва, че си има дрехи и той иска, нали, евентуално да му подпомогнат финансово за по време на кризата, когато той няма възможност да работи, защото той работи на частно в строителството. Докато изпълнява тази, как да го кажа, това имитиране на помощ, те всъщност издават протоколи при всяко тяхно идване уж да му помагат.
в което описват несъществуващи факти от рода на, че е имало насилие, че няма условия. Аз показах в детайли неговата къща, в самостоятелна къща в един много приятен квартал, спокоен на Варна, далеч от ромски гета и така нататък. Те всъщност му отнемат децата, след като минават 1-2 месеца някъде след това назначаване на тази проверка, когато реално утихват нещата. И интересното, което му казват при отнемането на децата, е, че тези деца са били вече харесани, което от една страна потвърждава нашата теза, и която до сега дори сме намерили и доказателства във връзка с нея, че и съществува така наречения каталог или меню на деца, които дори... Нека да подчертаем на българчета. Да, на българчета, разбира се. На българчета, защото с каталогът е съобразен с маркетинговите изисквания на пазара. И нали, много грозно се изразяваме, но това е което те както го приемат този бизнес, в кавички. И се обявяват такива деца, каквито се търсят. Търсят се главно бели дичица. Което навява на мисълта, че в този каталог се включват, нали, който е абсолютно незаконен всъщност, защото си има специални разпоредби от семейния кодекс, които регулират как се случва осиновяването, как се избират деца за осиновяване. Всичко е свързано с една комисия, която е по този закон, по кодекса. Но в случая явно има това меню, което се показва такива деца, дори които все още не са отнети и които дори не е издадена заповед за временното им извеждане от семейството. Просто изчакват удобния момент, в който да вземат децата на бедни семейства. Това ли искаш да ми кажеш? Точно това е. Ние точно за това сме се заели с тази кауза. Това не е конспирация, първо. Искам да се разгранича за това. Ние не конспираме, ние говорим само с факти, ние не помагаме на всички семейства. Но има тази тенденция на отнемане на бедни, но годни родители. И причината поради това, на това отнемане е точно това невъзможността те да защитят правата си, да наемат адвокат и да се разправят с държавната машина, за да си върнат децата. Аз разбрах, че докато се течали делата, бащата дори не са го извикали за ответник. А още по-интересното, че са написали в експертизите, че майката е алкохоличка. Това не е вярно всъщност. Разбира се, че не е вярно. Аз показах в детайли, дълъг разговор имах, мисля, че час и половина. Всеки може, всеки е своеобразен психолог и може да прецени. Всеки зрител е един своеобразен съдия и може да прецени дали този родител е лош родител, какъвто е описан в експертизата. Но което е интересното, той всъщност не беше призован въобще за делата, които трябваше да бъдат потвърдени тези административни заповеди за отнемането, за извеждането на децата от семейството. След намесата на нашата организация и след даването на публичност на този случай, той в крайна сметка получи призовка за делата, които са за отнемането на неговите деца, които бяха 3 дела в районен съд Провадия. Още по-фрапантното в случая е, че в делата бяха назначени съдебно-психологически експертизи, които да установят родителския капацитет, привързаността, въобще връзката на родителя с детето. И тези експертизи случайно, в кавички слагам, бяха назначени на вещо лице, което е регистрирано към окръжен съд Варна, но това вещо лице е на щаб в организация, която самата организация на собствения си сайт се хвали, че е номер едно доставчик на социални услуги към Министерството и основен партньор на Агенцията по социално подпомагане Варна, която е реален ответник по делата. И това, ако не е... Конфликт на интереси. Разбира се, конфликт на интереси и основания за отвод. Ние ще направим всичко възможно това дело да завърши с успешен край и връщане на децата при биологичния му родител, защото ние виждаме като реална причина, която съдът се позовава в решенията си,
че поради възрастта на бащата той не може да се грижи за децата, което е абсурдно и е точно в разрез с нашите принципи на нашата организация. Ако възрастта е причина, тогава Байдън въобще не трябваше да става президент. Това разбира се в кръга на шегата. Ти самият казваш, че в България има мръсен бизнес с деца. Спирам те, децата се продават срещу рушвети на чужденци. Как ще докажеш тези свои думи? Не е ли малко като клюка това? Точно за това го представя. Не съм го твърдял с такава 100% сигурност. Защото ние обичаме да говорим с факти и с подкрепящи доказателства. Имаме сигнали от реални осиновители, които са ни сигнализирали, че при желание от тях да осиновят български деца, те като чужденци трябва да спазят процедурата от семейния кодекс, която е доста сложна процедура, участва комисия към Министерството на правосъдието и трябва да са изчерпани абсолютно всички възможности за осиновяването на това дете от български граждани. Тези чужденци, те им дават децата, това, което ние имаме като информация от няколко гръцки кандидат-осиновители, които са желаяли да осиновят. Дават им децата абсолютно незаконно, без абсолютно никакви документи за кратко срок от време, докато евентуално чужденецът се привърже към тях. После му се обаждат по телефона, казват му, че няма как да се случат нещата и процедурата, трябва да върне детето. Той връща детето и минава известно време, му се обаждат от друг телефон и му казват, че трябва да дойде на среща, където нещата могат да се случат, но трябва да отиде на разговор на четири очи, където започва едно наддаване, едно изнудване, проучване на... Изнудване за каква финансова рамка става въпрос? Аз съм убедена, че ти имаш информация. За този грък се искаха 30 000 евро в началото, но последствие се искаха 45 000 евро, след което той е отказал. Първо са му казали, че 30 000 евро трябва да даде, нали, под масата, за да се случи... Да даде на кого? На социалните? Да, разбира се. И разбира се, чрез, предполагам, че този социалният служител или който е трябвало да вземе парите, е посредник, а тези пари се разпределят, според мен, в доста по-високи етажи в социалното министерство и нагоре. Аз съм убедена, че това без политическо знание няма как да стане, защото този социален работник отдавам да изхвърча от работа. Моето мнение е, че тези пари отиват в черните каси на политическите партии и се използват за купуване на гласове преди избори. Аз съм много склонна да ти вярвам, защото преди 10-12 години мой приятел, който е доста добре финансово, осинови дете и той никога не го е криел, тогава плати 15 000 евро. Българин се предполага. Българин, да. Сега ще ви кажа как се заобикаля тази процедура по разрешение на осиновяване на чужденец. Тъй като процедурата е наистина много тежка, съгласно за семейния кодекс, има кандидат-осиновители, които са така наречените за мен формални осиновители, които са вкарани в регистъра на кандидат-осиновителите за пълно осиновяване. И при желание на определен чужденец да купи, нали, защото така, реално така се излиза, да осинови българско дете, следната процедура, избира се за осиновител този формален осиновител, който е в регистъра български гражданин, от повечето пъти от ромски произход, от бедно семейство, от гетата. Съдът потвърждава, след като има социален доклад от социален работник, които всъщност са участвали в това избиране на осиновителя и се разрешава това осиновяване. След като се разреши това пълно осиновяване, осиновителите, тези формални осиновители, пътуват в чужбина свободно по принципа на свободно придвижване. Къде най-лесно става? В коя държава? В Германия и в Дания. Знаем за такива случаи в Германия и в Дания.
Те просто отиват на почивка и попадат вече в юрисдикцията на чуждата държава и в юрисдикцията на германския закон, на датския закон. И там по олекотена процедура дават за осиновяване вече осиновеното от тях дете на тези чужденци, за които предварително оговорим. Разбира се, това се случва срещу сума. Срещу не се прави просто така, нали, за славата. За съжаление, времето ни свърши. Много ти благодаря за този разговор. Аз ще те включвам и в бъдеще, защото явно има какво още да се каже. Малко ми прилича на кръвния данък по време на Османската империя. Връщаме се в студиото на Темида. Скоро не би се това последова лима. Както взимал някакви неща, няма да жърна си. Тати ще ва дема скоро тати. Това е на тати му. Здравейте, Симонка! Нека си лъче тати, часовни тати. Нико не съм малко. Малко ли ще ти купя добре тати? Кой купи? Ви сте тяхна сестра по-голяма. Да. Тати, кой купи това? Кой аз го купих, бе, тати? Ай, до тебе, тати. Ти аз лето? Тати. Ей, тати. Тати.